Следващата стъпка е жълтия кръст. Той изглежда по този начин. Дори да ви се получи нещо такова, не се притеснявайте. Важното е еджовете да са свързани с жълтия център. За да го направим, трябва да знаем как се решават три ситуации. Първата от тях се нарича минус, защото трябва да държим купчето така, че да не е вертикално, а хоризонтално, т.е. като минус. За да я решим, трябва да я наклоним предната страна надясно, да направим веднъж алгоритъма с дясна ръка и да върнем предната страна. И жълтия кръст е готов. Следващата ситуация се нарича 9:00, защото трябва да държим копчето така, че жълтите еджове да са като стрелките на часовника, когато показва 9 часа. За да я решим, трябва да завъртим предната страна в посока на часовниковата стрелка и да направим алгоритъма с дясна ръка два пъти, след което да върнем първия ход и жълтия кръст е готов. Последната ситуация се нарича точка и за да я решим, трябва отново да наклоним предната страна надясно, да направим алгоритъма веднъж, след което получаваме 9:00 и вие знаете как се решава.